Яне Сандански е една от безспорно най-интересните личности, живяли в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Едва ли има друг българин, който да е отричан с такова ожесточение, но и така възхвалявам. Но нека сега ви разкажем защо е така. Яне Иванов Сандански е български революционер, деец на Върховния комитет, дългогодишен ръководител на Серския революционен окръг на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Една от най-спорните фигури в освободителните борби на македонските българи. След като прекъснал училище и отбил военната си служба, той става писар в кантората на Вучо си. По-късно станал началник на Дупнишкия затвор, но буйната природа на революционера не му позволила да води мирен живот. Ден след ден, година след година, цели 15 години Яне Сандански разпалва борческия дух на народа, бори се за освобождението му от турците. Наричаха го царя на Пирина и Пиринския орел. Човек се нареши му да се бори до край за свободата на поробените си братя, така както орелът се бори до край за живота на своите малки. Клетвата на Яне Сандански пред народа след младотурския преврат през 1908 година. Кълна се пред всички ви, че няма да престана да се боря, докато не закопаем престъпната власт на султаните. Няма да сложа ръка, докато не накараме султаните и царете да урат земята. Сандански е бил закрилник на унеправданите и страшилище за турците. Човек с едно верою. Свобода на поробените. Братска солидарност между народите. Равенство и щастие на народите. По повод обвиненията, че е кръвожаден и жесток разбойник, той казва: Да, ние сме жестоки, ние сме свирепи и безпощадни, но само към шпионите, към враговете на освободителното дело. Милост и прошка за подобни хора няма. За тях има само едно наказание, една награда – смърт. Смърт на шпионите, смърт на предателите, смърт на уния, които пречат на делото. За разлика от повечето войводи, Яне се е борил не само за национално, но и за социално освобождение. За него пътят на революцията е път, който задължително трябва да мине през образованието. Тоест революцията може да успее, но само ако мине през главата на всеки един човек по-отделно. Самият той не е бил много образован, но е имал организационен гений, човек с ярко озаряваща звезда, поради която си и плаща прескъпо. Организацията на Яне въвежда задължителното основно и средно образование и били построени много училища, в това число и в Свети Врач. А тия родители, които не пращали децата си на училище, били глобявани със солидни суми. Една от целите му била да има българско училище във всяко селище в Серски революционен окръг. Друга важна част от просветителската дейност на Яне Сандански е да изпраща талантливите деца да се учат в най-прочутите по това време гимназии в Цариград, Солун, Битоля и Смирна на издръжката на турската държава и организацията. Аз съм чела, че той е бил много известен със своята социална дейност, т.е. че строя много училища в Серския окръг и манастири също. За манастири аз не съм чувал, но иначе по отношение на социалната политика той си имал специфична политика, която е била така, може би, доста прогресивна към неговото време, защото това да се изучат хората е било нещо... Дължително образование. Да, именно. Тези неща са неща, които така издигат и културата на една нация, и още правят нация, тази нация. Така че в този смисъл това е нещо добро. Но... Формирането на личността на Яне Сандански е силно повлияно от баща му, който също е революционер, участва в Кресненско-Разложкото въстание. Силно впечатление му правят книгите «Биография на Васил Левски» от Захари Стоянов и «Какво да се прави» от Чернишевски. От Левски се учи как да прави национална революция, а от Чернишевски черпи реформаторски идеи. Срещата му с Гоце Делчев се оказва решаваща. Той посвещава Яне в дейността по изграждане на Четническия институт. Той го съветва как да работи с народа и да предава освобожденческите идеи. Сандански има много сподвижници и безброй верни другари, много от които и от вътрешността на страната, прегърнали при сърце делото на революционната борба в Пиринския край, готови да отдадат живота си за освобождението му от турското робство. След вътрешния разрив във ВМРО и ВМЛК през 1900 година, поради разногласия между дейците относно начина по който Македония ще се освободи,
ВМЛК и ВМРО се отдалечават и това ограничава финансирането на ВМРО. Поред Яне и ВМРО е твърде рано да се действа с оръжие, а ВМЛК настояват борбата да започне. Така, за да се попълни дупката в бюджета, ВМРО достига до аферата Мис Стоун, в която американска мисионерка е отвлечена за откуп. Случаят с Мис Стоун разнася славата на освободителното дело, а името на Яне Сандански се носи от уста на уста като легенда. През времето на подготовката на Илинденското въстание, пиринският цар застава на страна от плановете, но все пак, когато той избухва през 1903 година, той се включва активно в бойните действия. За кратко, ВМРО и ВМЛК застават един до друг в името на свободата. Разбира се, има хора, които са изключително въодушевени от него. Има и такива, които са приятни противници, които обвиняват какво ли не, дали в измяна на вярата. Даже сега... Защо така го обвиняват? Защото в един момент той е бил, как да го кажем, с тогавашните младотурци, една младотурска революция има. 1909. И след това даже има периода, който той е, как да кажем, служител на империята османска. Така че мнозина го обвинява, че той е предал и вярата си, дори като се е потърчил и е получавал дори, според някои сведения, получавал заплата. Да, това е противоречивото, иначе по отношение, разбира се, на това, че той все пак е бил, даже някакво наричат като нещо като цар на Пирина, че той е, така, е бил строг, бил е строг, че... Той се е въвел собствен ред. Да, че имало ред, така и в, може би, в него и печет, и в местата, където, така да се каже, той е управлявал. Сигурно имало ред и твърде вероятно да имало такъв ред, който може някой да не се е правил. Поради това, че е помогнал на младотурците, срещу него е организирано покушение, след което той се оттегля в Роженския манастир. Това, което аз знам, е, че 1910 година в манастира за 2 години. И как му е потекал тук живота? Значи, разбира се, той не е дошъл тук като монах, той е дошъл със съвсем други цели, може би разочарован от някакви борби, които са били вътрешни. То се възпокойства. Организацията. Това е вероятно, но за съжаление това, което човек търси спокойствие, отива в манастирата, отива така се каже с мир в манастира, докато и него отидване в манастира е свързано по-скоро с неприятни неща. Както с издолване на монаси от тук, така и с раздаване в последствие на имоти на манастира. Защо са раздавали тези имоти? На кой се ги раздавали? Селени. Защото манастирът от основаването си се смята, че е стъблопиганен манастир, т.е. подчинен директно на Вселенска патриаршия, което, разбира се, до един момент е било добро, но от един момент нататък той се появява като сякаш някаква вражеска територия в територията на България, територията на Македония или на, всъщност, на местата, където е била България, всъщност все още сме Османска империя. Така че всичко, което е свързано с гръкоговорящите, с Фенер, с Цареград, с Вселенска патриаршия, е някакси нежелателно и неприемливо. И понеже манастирът, разбира се, има огромни територии с много имоти наоколо, с някакви села, които са били владение, манастирско владение, а пък, разбира се, селените са били без каквато и да било земя. По подразбиране, така че в този смисъл Яне Сандански е раздавал манастирска земя, която било неправомерно. Ами не, то идва малко като историята с Робин Худ, но и сега да вземем от богатите, за да дадем на бедните, но всъщност тук става въпрос
не за взимане от богатия, за взимане на църковни имоти. Така че нещата стават малко по-сложни. Разбира се, след десетина години, около 1920 година, манастирът вече е в България, е даден на България, той вече е българската екзархия тогава. Но при всички положения имоти църковни не се раздават, не се продават, не се разменят. Това е правило от край време в църквата. Значи той не е бил много угоден на игумена и монаси. При всички положения, доколкото разбира се по това време тук има игумени монаси, защото е известно, че около Балканската война Мелник и манастира, понеже се бие с много гръцко население, преобладаващо гръцко население, говорящо население, така че всички те напускат манастира и Мелник. И при това положение остават даже, има така известен случай за цивилен иконом, който се грижи за манастирските имоти, който разбира се е бил изгонен от Сандански. По-нататък в времето има една инициатива от негова страна за това да се построи храм Свети Свети Кирил и Методий, храм, който е на стотина метра под манастира, за когото хората как смятат и говорят, че Яне Сандански е пожелал да го построи, защото в манастира не се е служило на български език, а предимно на гръцки език и хората не са били допускани до богослужението. Аз съм чел, че той е бил много известен със своята социална дейност, т.е. че строя много училища и в селския окръг и манастири също. За манастири аз не съм чувал, но иначе по отношение на социалната политика, той си имал специфична политика, която е била така, може би, доста прогресивна към неговото време, защото това да се изучат хората е било нещо... Дължително образование. Да, именно. Тези неща са неща, които така издигат и културата на една нация и въобще правят нация, тази нация. Така че в този смисъл това е нещо добро, но в другия смисъл, че пък се посяга на църковни имоти, това е нещо, което не е добро. Разбира се, както говорихме, че един, особено пък и човек свързан с политиката, никога не е еднозначен и никога не е само с един положителен и отрицателен образ, така че може би в него се събират няколко неща. Но неговото пребиваване тук се след това в времето на комунизма се използва, за да бъде, да кажем, да се направи специална експозиция, която сякаш да покаже стаята, където е бил той, където е живял, където е си е водил революционната дейност. Но всичко това е било, разбира се, именно с тази цел, просто да има нещо интересно в манастира. По причина, че тези неща, които са свързани с манастира, с храма, с богослужение и т.н. не са били приоритет на комунистите. Затова те се сложили тази стая с тази влога, даже тук има тази табела, която оказва, който е живял Яне Сандански и т.н. което, разбира се, противоречи с идеята за един манастир и затова към настоящия момент такова нещо няма. Ще може ли да ми разкажете за някакви по-бележити случки, когато е бил тук, когато е живял? В манастирската история, по-скоро в църковната гледна точка, на неговото пребиваване тук, всъщност не би трябвало да има нищо интересно и надали има нещо интересно. Така казваме, той не е бил тук с именно тази цел да наложи за уединение, за търсене на душевен мир или въобще за някакъв стремеж към монашество или нещо подобно. Тъй, че не бих могъл да разкажа случки интересни в този смисъл. Той се включва в бойните действия с четен от 500 души. Дори се заема с снабдяването им с 5000 хляба дневно,
което доказва за пореден път последователност в стремежите му и разкрива силата на организационния му гений. Мелник е бил освободен от турска власт на 17 октомври 1912 година от четата на Яне Сандански. Той заедно с четата му взима дейно участие и в Междусъюзническата война и не веднъж изиграва ключова роля за отблъскването на гърците. Войната завършва трагично и остава в историята като първа национална катастрофа. С наближаването на Първата световна война се очаква България да стане на страната на Централните сили и Германия, но Яне Сандански се противопоставя на царя и настоява България да остане в неутралитет. Последните години от живота си Яне се превръща в изключително неудобна личност и на него отдавна му е издадена смъртната присъда от ВМРО. Самият той е бил наясно със съдбата си и казва: аз съм обречен, кога да е, ще ме убият. Така и става. През пролета на 1915 година, когато той напуска Рожинския манастир на път за Неврокоп, устроена му е засада, при което той е тежко ранен, но продължава престрелката с убийците. Датата е 22 април, а годината 1915. Край село Пирин в местността Блатата, смъртта си среща един от най-интересните и спорни личности в българската история – Яне Сандански. Високо в Мелник, като пазач на селището, стъчи Кордопуловата къща, убежище на Яне Сандански. Неговият приятел, Кордопулус, неведнъж е спасавал Яне, давайки му убежище в дома си. Яне Сандански е бил постоянно търсен от враговете си, а в стаята, в която се помещавал, имало тайник, от който при нужда той може бързо да напусне къщата и да се измъкне от своите врагове. Стоя пред гроба ти, старик, стоя и мисля: кой беше ти? Какъв беше? Коя майка те роди, да ти вдъхна толкова сила и смелост? Не се ли умори? Нямаше ли нужда от почивка? Не те ли хванаха болестите? Цял живот не седна. Бори се до край за свободата на поробените си братя.